Звукът от видеята и стримовете е 50% от изживяването на зрителя. Бихте ли гледали видео, което звучи по този начин? Обзалагам се, че не. Но, когато чуете качествен звук, оставате да гледате, нали? Пазарувайте от Ardes.bg с промокода TheClashers за 3% отстъпка от всички продукти там. Смартфони, лаптопи, компоненти за компютри, периферия, каквото си пожелаете. Въвеждайки го всеки път, подкрепете канала. Благодаря ви! Често всеки новак и мераклия, готов да се впусне в създаването на видеосъдържание, хвърля всичките си пари за камера и микрофона някак си остава пренебрегнат. От опит обаче мога да ви кажа, че рано или късно за качествени видеа ще ви трябва и качествен звук. Именно това целят да предоставят от HyperX с по-достъпното си предложение в лицето на SoloCast. Днес ви питам, имате ли си отделен микрофон или си ползвате вградение на слушалките? Пишете ми един коментар. Нека сега обаче, преди да сме се задълбали в подробности, да му направим един бърз анбоксинг. Кутията е доста компактна, в червено и бяло, и бързам да направя хирургически разрез, за да видя размерите на микрофона. Изкарвам пластмасовия контейнер, който го държи, и веднага го грабвам в ръце. Наистина е доста по-компактен, отколкото очаквах. В комплекта имаме още бяло кабелче за свързване, с USB Type-C от единия край и USB Type-A от другия, а цялата му дължина е 2 метра. Но хайде да се върнем към микрофона и стойката му. Да видим как се върти, колко се накланя и така нататък. Имаме естествено куп литература, която ако искате може да прочетете, но давайте да завършим анбоксинга с един общ план на всичко в комплекта. След като разопаковахме кутията и видяхме какво са включили в комплекта, микрофонът си е готов за действие. Но нека преди това да ви споделя 2-3 приказки за външния му вид. Дизайнът е семпъл, стилен и определено ми допада. Въпреки, че от производителя го лансират като гейминг микрофон, според мен би паснал на всяка една периферия с неангажиращия си вид. От към цветове се предлага в бяло, какъвто е този тук, и в черно. В горния край на микрофона има сензор за спиране на звука с докосване, за повече удобство, а LED индикатор ни сигнализира, когато сме го мютнали, както се казва. Стойката има възможност за ротация и се законтря на всеки 45 градуса движение. Ако искате обаче повече вариации за движението и да си го позиционирате точно там, където на вас ви е удобно, в долната му част имаме 3/8 и 5/8 резба за завиване на подвижни рамена, стойки, стативи или каквото имате. Свързването на микрофона е тип plug and play и става супер лесно. Боцваш USB кабелчето и тръгва. Няма нужда от драйвери или програми, като е съвместим както с PC и Mac, така и с PlayStation 4 и 5. Ако търсите обаче повече настройки, може да се възползвате от Ingenuity софтуера на HyperX и да се заиграете с звука. А като споменах звука, той е с доста добро качество и ни предоставя възможност за запис от 96 кГц на 24 бита. Частотният диапазон пък е от 20 до 20 000 Hz. И освен ако няма да записвате албуми в специално студио, това ще е повече от достатъчно. Тъй като микрофонът е от кардиоиден тип, това означава, че възприема звуци само от едната страна, като изолира всичко останало, затова е много важно да го позиционирате правилно към вас. Ако го изкарате от стойката и го монтирате на подвижно рамо, може да се ориентирате по логото, което трябва да гледа към вас. За по-любопитните сред вас ще кажа, че микрофонът е кондензаторен. Това му помага да улавя по-деликатните нюанси на звука, но пък за разлика от динамичния е и по-чувствителен към влага и външни влияния. Дайте сега да му направим един супер импровизиран полеви тест, за да видите за какво става въпрос. Махаме подложките, които вероятно ще оберат някоя вибрация, слагам го пред мен, взимаме една клавиатура и заставаме в стойката, в която са повечето стримъри или тези, които записват видеа. Започваме да си пишем с някой. Би трябвало да изолира гласа ми, хайде и ще говорим през това време. Докато пиша, трябва да казвам нещо, за да усетите дали изолира задната част и чувате само гласа ми или долавя така значително количество
шум от клавиатурата. Според мен трябва да видим... Аз гледам нивата на записите. Улавя чатпад, но би трябвало да е добре. Сигурно забелязахте и лекото трополене при самото натискане на клавиатурата, но това се дължи заради липсата на Shock Mount. Тази стойка, която е включена в комплекта, придава именно тези вибрации и може би от време на време ще ги чувате. Ако това лично ви дразни, може да си вземете някой шок или пък да го закачите на подвижно рамо. Би трябвало по този начин да се поелиминират. Може да намерите този микрофон в сайта на ArdesBG, като в момента той се предлага на цена от 156 лева. Не забравяйте да въведете и промокода TheClashers, който ще ви даде отстъпка от ненамалени продукти, а с въвеждането му всеки път подкрепяте тег канала. Благодаря ви! Като за финал, скъпи приятели, имам една изненада за вас. Целият звук от това ревю беше записан именно през HyperX SoloCast, а не от нашата саунд система тук в студиото. По този начин съвсем реално може да прецените дали така искате да звучат и вашите видеа и стримове. Пък и на сравнително достъпна цена ще усетите доста голяма разлика в качеството на звука, особено ако до момента сте използвали вградения микрофон на слушалките или пък на компютъра ви. Така, сега минаваме към задължителната и любима на вас рубрика «Три хубави и три лоши черти» за продукта, който разглеждаме. Естествено, по традиция, започваме с положителните. На първо място слагам качествения звук и лекотата на употреба. Само плъгвате и готово. На второ място – доста красив и стилен дизайн в компактни размери. На трето място – сензорът за спиране на звука, който е тач и се активира само при едно докосване. Минавам обаче към негативните и на първо място слагам липсата на Shock Mount в комплекта, който би убрал тези трополения по клавиатурата, ако стримвате и говорите едновременно. По този начин ще трябва да си го купите отделно или пък да го сложите на някое рамо. Но и това няма да ви предпази напълно. Трябва си шок. На второ място. Липсата на RGB може да не се хареса на някой от вас, особено на геймерите, но аз бих ви насочил към Quadcast S модела, който освен всичко си има и включен Shock Mount. Но пък там цената става двойна. За третата позиция наистина не се сещам да изтъкна нещо негативно. Ако сте забелязали вие все пак някой кусур, напишете го долу в коментарите. И с това, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се да ви е било интересно, но най-вече да ви е било и полезно. Ако е така, пръснете по един палец нагоре в подкрепа. Може да се абонирате супер лесно за тег канала от кръгчето с нашата снимка е тук горе, или пък да изгледате някой предишно ревю от правоъгълничето под него. Ето тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!